сте в Белгия и всъщност имаме една изненада за повечето от вас. Намираме се пред военно-медицинска академия, ама белгийската версия. Сега ще видим какво има там вътре и за какво сме тук изобщо. И всъщност изненадата е ето този Hyundai, за който Ради ще ни разкаже малко повече. Който трябва да си вземе и да сглобим новата създателна кола. Всъщност Шкодата отива в историята. След което Игнат, може би до няколко дни, седмица, ще дойде да го вземе. Никой не мога да каже, защото някой трябва да не мога да каже нищо, брат. Да. Доста Поршета, Hyundai. Какво ни възпрепятства да си вземе колата? Все още нищо. Чакай бе, трябва да помислим. Амортисьорите къде са? Пак амортисьори на ревизир. Малко външни детайли. Задната скара на колата. Да правим едни подобрения с втората резервна гума. Тя седи втората там, като на Шкодата? Не, втората беше малко недомислица. Се тия две неща. Така и седи право. Да. Тръгвам аз, че ме чака път. Айде, чао! Се видим скоро пак. Добро утро. Пътувам към гаража да взема буса. Си закача ремаркето и тръгвам за Белгия, където вече знаете, Ради е там. Съответно да подготвим колата, да я натоварим и да се връщаме към България. Се включвам движение. Скоро. Включвам се от границата България и Румъния. Най-голямо пашката. Сам съм, така че съм си планувал една нощувка по път. Може би утре вечерта ще пристигна. 2000 years. Намирам се на около 20 км след Виена, но попаднах в едно задръстване на километър и нещо от мен, има катастрофа. The next day. Se абонирате, да ни харесвате и да ни коментират и да ни споделят. И ще има много интересни неща. Айде видим какво си направил. Чакай. Доста неща да товариме. Да. Нервно работи. Измихме малко буса и тръгваме от БМА. Тук ще штракнем една готина снимка. Здравейте от нас с Алекс. Добрахме се някакси до Австрия. Ще останем да пренощуваме това хотелче. И утре продължаваме напред. The next morning. Какво бе? Румъния? Боби, дай Чичо Кирай, че остави една бутилка там за тази вечер, ще ми трябва. Нали? Това пише на светне червено. Ма свети зелено, бе. Къде свети? Долу. Иначе не трябва. Задържа го светне Да, червено. и веднага. Дръж. Нали тук трябва да светне червено? Да. Да, държа го. Дай средата на точка. На точка. Да бе, ясно. Качи? Не знам къде да гледам. Няма значение, долу. И сега? То лесно, как сега? Беги, бе. Защото му е без да искаш да го цъкнеш и да... Чакай, стой! Шо? Трябваше. Не, става плачен две. Трябва да обръща. Тук светка мига. Как се намалява? Това е... То далеч ли от това май още? Налево.
Надесно бе. Това е не момчето. Аларм пише нещо. Гасим всичко. Аларми постоянно, това няма да... Гасим. Не може бе. Сега отиваме да товарим буса, подредим малко, да се организираме и евентуално да подготвяме тест за едните дни, може би едния уикенд. Какво става с школата? Има си нов собственик, но той трябва да си каже какво. Готвяме буса за тест утре, ще ходим с двете коли, така че изчаквайте, ще бъде интересно. Добро утро! Часът е 6:30 и съм се запътил към гаража, тъй като вече знаете всъщност кой е новия собственик на колата. Хубавото, че остава в България. Решихме да му направим изненада. A few moments later. И къде отидоха? Това е за късмет. Подредихме нещата, колите пристигнаха. Балоните ни ги дух на вятъра. Верен ли е този монумент? Предава ни се е помпата, край! Ние сме го закъсали. Време беше да я изхвърлиме. Аж какви сте първите впечатления? Лудница. Много мощно. Шофьор си трябва. Ще потърсиме. Жор, какви сте първите впечатления? Какви са ми? Страхотен автомобил, много различен. Много директен. Цецо? Ще трябва да свикваме. Много е различен. Мисъл, Mitsubishi е по-хубаво, но много различен. Damn, moving with a plan. Started out and nobody would ever understand till they heard about the money that was coming in. Shut my Труда кипи. to the people who been showing all their friends. You know I've been locked in, never stopping on the drop in, not flopping, never rocking with the rap king. All the fans got my back, never lacking. In my free time, I reply, never slacking. Ay. Том, какви сте първите впечатления от колата? Топ е колата, много добре се държи. Още малко трябва на ниската скорост да не бързам. Иначе супер. Прави рекорд.
хубаво, ей. Пиши хубаво. Виждаме как работи Киреколок. Любител. Ради монтира навигаторската чанта. Шафьора. Ето го Веси, помните го от предния клип? Въвеждаме Весо в работната атмосфера с Hyundai. Готвяме буса. Това не го дръж така, защото се отваря. Много искам сега да се отвори. Ама това знаеш ли? Само пази краката. Нали знаеш нещо? Върне на всеки железа. Смислен и безмислен. Видите как е. Ти нали ще дойдеш в Гърция? Не. Що? И какво да правя в Гърция? Некой трябва да работи. Ти какво ще правиш? Връзки с обществеността? Абсолютно. Страшно. Но трябва и някой работа да върши. Заради това, моля те, за не си глезотейките, знаеш къде. Ето тук тия двете жлебчета трябва да влезат в лосичката и тогава стегаш. Дали с сел Дом или сел Пром съм работил и това ми е малко още ново. В принцип трябва да има ръкавици очила, като няма е така далеч. Сега е белязано добре и тия шестограми бързо трябва да се намират в инструмента, си отделно, за сваляне на предната броня. I got people who've been looking up to me. I can't ever go and let them down. No, only 21. Yeah, I'm very young. I'm still trying to figure out. Малко от още ни резачки. Еши. Не, това си там. А, тук има едни. Да, бе. Еми да, ето ние имаме още един. Окей, слагай там. Always thinking about the long run. Getting drunk and chasing love is fun, but it don't feel the same in the morning. I feel like God's been testing me, trying to see how I handle all the roadblocks. It's easy. Да отиваме началник. Много хубаво. Отиваме на тест с Жорката. Few moments later. Те са готов ли за тест, че едно късно? Разбира се. Жорка, готов си за едно тест, че, а? Ми готови сме, какво правим? Те не могат мрът. Аз не обичам караме с преходите с ръкавици. Защото заради волана, да не се, ако си ти мръсне ръцете или едно. Как е извън пистата с колата? Доста по-добре. Гума ли спукахте? Не сменихте ли я? Как, какво да правим? Изпусна шоуто с гумата, ама се справиха. Момчетата направиха някой друг километър. Ще се видим в Гърция.